Този клип ще отида на морето и ще предизвикам известни български стримери да скочат от най-високата скала. Преди да скочим от скалата обаче ще обикаляме Созопол, ще има яко смях, ще ми разрешат да скоча от втория етаж на бар, но в края на клипа момчетата ще зацапат свещите на скалите. Един велик български автор е казал: "Айде на морето, скачай БМВ-то." Аз честно да ви кажа, много не искам да скачам в БМВ-то, защото вече сме лято, а аз климатик нямам. Щупи се и не можах да го оправя. Какво да правиш? Планът за днес е да стигне жив и здрав до Созопол. Там трябва да се срещне с двама специални човека. Единият е добре, другият е нисък и тебел. След това трябва да ги заведа на плажа в Созопол, да го видят, да пипнат пясъка, да пият малко морска вода. И в края на този клип ще ги предизвикам да скочат от една от най-високите скали в България. Надявам се, като ги заведа на тези скали, да не зацапат свещите или те идеят му са навика да са наакат, защото си е доста високичко. Всъщност, още първата точка от плана ще бъде доста голямо предизвикателство, понеже колкото коли видях до сега, всичките карат в насрещното, секат завоите. Прях на Асеновград да си взема една вкусна баничка. Малко е топла. Супер, много вкусно. Взех си една водичка, да имам за пътя. И положението по пътищата е страшно. Ей, лудаци, много докарат. Аз се чуя къде да хвана банкет ли, мантинела ли, да се качва отгоре на мантинелата някой път. Нищо, няма проблем. Важното е да сме живи и здрави. Е, сега докато се хапвам вкусната баничка, реших да се обадя на специалните гости, да ги видя къде са. Щяхме да тръгваме много рано, аз съм станал 5:30, 6 часа да мога да тръгна от Момчиловци. В момента по часовник ми е 7:30. За ние да видя, момчета, къде сте, бе? Ам то още не сме тръгвали. Е, сега като дойдат на морето, като ги задумкам и двамата. Не бе, няма да ги думкам, това са някакви глупости. Обаче съм сигурен, че и вие имате такива приятели. Ставате рано, нагласите, отивате на време. Анто, брат, аз ще закъснея с 1:30. Няма проблем, спокойно ми е друга. На половината път съм и като спрях на тая бензиностанция, се сетих за една история, която искам да ви разкажа. Тя се случи много отдавна, преди 2 дни. Влезнах в една публична тоалетна и затворих си вратата, заключих си, видях, че няма тоалетна хартия и реших да излезна, защото няма да мога да свърша работа. И в момента, в който се опитвам да излезна, бравата се прие. И аз бях заключен 40 минути. Виках вътре за помощ. Първо ме чу един човек. Каза ми: "Заключен ли си вътре?" Аз казах: "Да." Той каза: "Саш, извикам помощ." Абсолютно никой не извика. След 10-15 минути втори човек ме чу, че викам за помощ. Всъщност то не е викане за помощ. Аз чувам, че някой влиза и чукам на вратата, само че отвътре викам: "Заключен съм, може ли някой да ми помогне?" Крайна сметка се 30-40 минути ми помогнаха. Чух се с момчетата да ги питам докъде са стигнали. Казаха, че още не са тръгвали. Сериозна работа. Абе, стигането до морето наистина може да се окаже много трудна задача. Какви са тея военни камиони, кораби, хеликоптери? Да не е почнала някоя война и аз да не знам. Понеже водя момчетата с 200 км, дойдох до най-стойностния и най-готиния магазин в България. Джумбо. Много ми харесва да бъда в този магазин. Когато влизам в Джумбо, седно влизам в AliExpress, но в истинския живот. Сега най-вероятно си мислите, другах, ти влиза в Джумбо, защото имаш гениална идея, ще купиш нещо, ще ги изненадаш. Абсолютно си нямам и на представа защо влезна, дали е защото искам да изгубя малко време, но ако намеря нещо забавно, ще го купя, например едно фризби сега съм взел, може една лопатка, примерно да взема, да си роя, спре дупки на плажа. Взех по едно яко подаръче за моите специални гости, заложих бомбата в тоалетната, човекът е в нужда. Да, направо не е човек. И така пристигнах в Бургас, градът на възможностите. Много велики хора са излезнали от тук, например Стоян Колев и други. След толкова дълго пътуване, най-накрая пристигнах в Созопол. Ей, много обичам този Созопол, много ми е готино тука. Сега отивам да се настаня в хотела и да чакам момчетата. Дадоха ни супер як апартамент от хотелчето, много е готино. Всеки път като дойда на Созопол, идвам в този хотел. Ако сте гледали клиповете от минали години, знаете, че винаги сме тук. Я да видим, качва се на втория етаж. Гледай. Чувствам се като президента на Америка. Тука си има баня и тоалетна. Долу си има баня и тоалетна. Ще оставя линк долу в описанието за хотела, понеже знам, че ме питате кой е къде. Видеото обаче не е спонсорирано от този хотел, а е спонсорирано от Bybit. Bybit е втората по големина крипто борса в целия свят. Bybit имат над 30 милиона активни потребители всеки месец и над 200 милиона регистрирани. Когато се регистрирате с моя линк долу в описанието и депозирате $100, директно участвате в томболата. Следващите 30 дни ще изтеглим някой от вас, който ще спечели $500 без никакви скрити изисквания. Единственото правило е да се регистрирате и да депозирате $100 в крипто. Също така, ако вече имате регистрация в друга платформа, може да се изпратите
изпратите крипто на стоеност $100 в акаунта на Bybit, този начин също ще участвате в томбулата. Bybit е една от най-сигурните криптоборси в света. Може да влезнете в CoinGecko или в CoinMarketCap и да видите криптоборси. Винаги е в топ 5. В момента в CoinGecko е на първо място по доверие. Друга много яка услуга, която имате в Bybit, е тяхната дебитна карта. Тяхната дебитна карта може да си харчите от вашите инвестирани пари в крипто, да си харчите криптовалутите абсолютно навсякъде, във всеки един магазин. Вадите си дебитната карта на Bybit и плащате. Аз също съм си поръчал. Bybit за мен е чест да бъда спонсори на този клип. Втората по големина криптоборса в света. Ако сте решили да инвестирате в криптовалути или искате да трейдвате, Bybit е вашия сайт, ще намерите линк долу в описанието. Благодаря и благодаря на вас. Сега продължаваме. Това е тъс псевдокола, бе. Аз с жигулата, ако бях тръгнал от Момчиловци, по-бързо щях да стигна от вас, бе. Нико стори няма да гледам. Знаеш, че той калпа от BMW, където нямаш климатик, си тръгнал 5 часа сутринта, само и само да не тъна грее слънцето. Драги ми сме хурковци, имам по една изненадка за вас. Купил съм ми по едно подаръче от един много готин магазин в България, който само с стойностни неща продават. Сигурен съм, че на драго си взел. Да. Само искам да кажа, че съм ви взел едни патенца. Това е патенцата на Драго. Ето, държи, защото знам, че харесвате патенца. Ето. Патенца, да, много хубава и патенца. А за както са, понеже знам, че е на другия бряг, заповядай. Не може да ме биеш и на бягане и на канадска, разбираш, и не може и на двете. Не, не на бягане, сигурно ще ме биеш, от си футболище. Не, аз ще бих на твоя миналия клип, колко говори? 3, 2, 1, старт! Аре, мога ли да скъп се? Аре! Аз не съм корка да се оставам на сраните гаса да ги береш на това. Мъжо, тук има и гащи, отцапани са, ще ги изкара. И другият ме поглежда и тримата. Аз съм си взел всичко, заедно с Драго в залата. И корка само си гледа. А, не са моите. Не, не са моите. Връща ми са, само и тримата са, споглежда ми и корка. Не са отцапани. Няма къде да задавам, който една за другия вече беше изправа. Натъпваме ги хубаво. Лекичко, нали, да не стане някой гав и затварям. Ай, аз черпя, вземете две. Да, две. С камерата, аз черпя, с камерата, ай, плашай. Ай, взема, избирай, аз ще плача, айде. Ай, перфектно е тъс за тебе. Защото ти си за кактус, бе. За първи. Няма виж... ли кактус? Ти ми се обади, защото съм всеки дебел. Две цели сме изпълнили вече. Стигнах жив и здрав до Созопо и се срещнах с специалните гости. Сега ще ги водя на плаще. Ей ги, тука с момчета, така ще гледат клиповете. Ева момчета, много сте големи. Ей виж, гледай, доведохте на плажа на Барбарони. Гледай, мале, ти си много яг, бе. Като жената на някой римлянин си. Много ти отива фризби, бира. Защо ма снимаш тези избирата, а? Снимам ли с мохито? Щупиха се да ме подиграва, че съм си бил поръчал мохито без алкохол. Еми, това е за подигравка. Повече няма да ви водя никъде. С деца повече никой няма да ходи на море. С деца ли? Бери да то се заребява с мъжек. Да. Повече с пи***ли на море. Казах им на момчетата, че са малко скучни. За първи път ми е скучно от много време. Той е сега щял да глътне бирата на екс. И вика, и сега крейзи мод влизам. Лошия, първо вика... Ей, сега не са да цивилизация, да. Отидем на най-бруталния плаж, много хора направо отиваме, няма никой. Айде, браво, момчета. Айде, направо. Ех, че хубави, момчета. Къде ви е патенцето и твоето розово както ще? Готово ли с Найто? Да. Давай, де. Газ. Е, ти бе, я го фърви, бе. Газ, Найто. Бе, какъв? Е, това е нашия приятел, винаги трябва да има по един групата. Ей, окей, как тича? Дай защо както не потува? Защото главата му е празна. Чича мандурен му е. Ти какво са хили? Защото голям нос не съм върши по гръб, че ще помислят за акула в хвилино море. Ти си най-добрият ми приятел танцор. Виждал ли си друг път? Чулен да танцува. Преди две години ми разрешиха да скоча от втория етаж на бара. Сега е време да скоча отново. Не знам защо малко ми не разтупка ми с сърцето. Най-лоша вариант е да счупиш нещо, да трябва да ходим към болницата, ма да не те... Ааа!
Марти, снимай мене! Няма да ви лъжа, че преди да скоча отгоре малко бях насрал. Знаете, че аз качам или във вода, или на земя. Не от високо на земя. Ама се получи много добре, много съм доволен. Сега отиваме малко да разузнаем какво става, защото тук сме само за ден. Утре ще снимаме 24 часа в аквапарк. Ще бъде много яко. Вървим по улицата и гледай какво става. Какво става, момчета? Гледай се, момчета. Ау, на 3, 3. Ау! Момчета за днеска беше на 3, не за вчера. Ходихме около 2 км, за да ми кажат момчетата, че са се объркали. Ева, дръже, къде ма докара? Какви сте гаражи и витрини, бе? Какво става? Дойдохме, сияхме заведението, влезнахме, подминахме го цялото и излезахме от другия вход, след като ходихме 2 км. Проблема е, че както съм много вика и много говори. Ей, тук и сега ни момчета ма срещнаха, искат да ми изпеят една песен. Жиголи, ти си чура за това, жиголи! Айде! Да, на здраве, драго. На здраве. Ай, сега минават едни дечица тук и викат: ай, го както са с малката чучка. Децата казаха малката чучка. Към, наверно, премикът на снимката. Мале. Особено от мъската любов. Що ма п***а, бе, брат? Взема това като хубавате, бро. Пръпем, разцепем, брате. Пръпаме, брате. Момчета, готови ли сте да ви разкажа каква е изненадата за днеска? Аре, цял ден чакам. Изненадата за днеска е да отидем на Носа Галина и да скочите от най-високата скала. Абсурд, това разстане, каквото ще, ако искаш, бъди ми, да. Това е предизвикателството. Какво печелим? Спечелите нещо със сигурност. Ти скочи, аз ще дам това. Мога ти кажа, че какво ще спечелиш, бе, да няма, да не е на спечелиш ли репутация, бе, брат? Не дей да лайжа, както си. Обиколихме всички плажове, всички места в Созопол, но нещо не се изкефихме. Затова решихме да дойдем на плажа, където е Дърти градина. Но и там не беше кой знае колко по-различно. Чай, ей, тука как чека, тая ходим към Дърти градина, там ще гърмим. Брат, направо, ви гърмите жестоко. Яко. Между другото, тук се оказва много, много чисто. Е, гледай каква медуза. Как се... Как се са и чая ма давят, както са се нагълта с вода. Чая диша се едно еколио прасе. Аз дървам дървам за краката, аз давя повече от него. Оп, ай, ай, ай. Ей, ей, ей. Две, три. Добре! Пригответе си едни кърпички, защото следва да се разплачете от смях. Той се отдави бе, докато ти слезе. Кое? Не го ще стане друг път. Както се потапя, има дърпа с ръце на предалка. Ами и той на мен те напада. Дай ме в него, дай. Не стоп, не стоп. Няма да паря, ба. Само че се случи от рък. Не съм плюв по тебе, извинявай. Както се искаше да го лапне това и да се снима как скача, но абсолютно всеки път се размиваше и го изплюваше. Хора просто са и любопедни. Излизам, не мога по-друга. Това, което се случи във водата, по принцип не би трябвало да излиза в интернет, обаче... Изключение! Обаче, само не може да сме трима глупаци, няма никой друг по плажа! Никой друг няма! Да, ние сме много... Дай споли се сега върху него! Много, много тъпи! А то си най-тъп! Не, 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 не! Върни го от мене, брат! Повърна, брат, ще повърш!
Ти си страшно, страшно глупав. Е, Марчи, много хубаво прапенци. Наистина не беше нарочно. Да, не беше нарочно. Ай, на здраве. Той го засили от космоса. Наистина не беше нарочно, брат. Какво са такова? Ари, спи си никой не. На едно от най-яките места в България сме. Ей сега, както съм, много му знаеш остата цял ден, обаче искам да видя какво ще каже. Кога съм се бил на духови с какво? О, виж, виж! Айде задна! Айде, качвай се околата! Аз също съм певец. И това ще изпея моята любима авторска песен. Дайте се на карта, когато ти аз тези ги проверявам. Винаги трябва да се проверява. Хайде, готови ли сте? Да. Започваме с левел номер едно. Готов съм. Къде отиваш, бе? Телефона, защото направо съм срън, тъй като на роба. Второ, няма как да скочи, пари да ме дадите. Аз няма да тествам абсолютно нищо, отивам към 20 часа, но един приятел англичанин ми вика всеки път go hard or go home. Маля колко е откачен. Как да го скоча, обаче заради това GoPro мисля го през цялото време дали ще ми избие зъбите. И не можах да влезна много добре, ама... Лошия вика... Кво става? Ти само си генгста, мая. Както с момчетата скачат, ти отдрискваш тук. Готов ли се? Но ме е страх. Ти си човека. Виж, няма да го мислиш много. Само 10 метра са. Оставям линк долу в описанието за байбите, ако искате да инвестирате в криптовалути. Истински си. Искам да те поздравя. Майтап, обаче скочи от 10-11 метра. Скочи. Ето с насрания. Ти долу видях, покорих. Ако този клип бе харесал, може да видите и този тук. Чао.